IT бранша се развива изключително динамично. Както софтуера, така и хардуера. Ние като типичен представител на хардуера и производството на сървърни системи, почти всяка година се налага да представяме новите версии на процесорите, които Intel пуска на пазара. И тази година представяме новата версия V3 на Intel Xeon процесорите. Какво е характерно за това нещо? Типичното е, че имаме подобрение на ползите за клиента. Това са производителност, надежност и други. Лекота на имплементацията без промене на цената. Това е същественият момент. Днес ще поговорим за нуждата и за използването на сървърното оборудване като една подложка за мобилните и смарт устройства, които са изключително разпространени в днешно време. Не си даваме сметка, когато ползваме мобилни и смарт устройства, ноутбуци, таблети, телефони и въобще цялата гама от продукти, примерно колко SMS-а пишеме, колко обаждания на ден извършваме през Skype, през GSM, в социалните мрежи, колко текстове пишем, колко снимки прехвърляме. Въобще цялата тази инфраструктура е необходимо да бъде обезпечена от една клауд система. Зад една клауд система стоят основно сървърни продукти. Това са най-често сървърни системи, които са с изключително висока производителност, процесорна мощ, големи количества оперативна памет и, разбира се, на едно от първите места е бърз и безотказен сторидж. По този начин съвсем спокойно всички потребители на тези устройства могат да извършват своята комуникация, да бъдат мобилни и да изпълняват ежедневните си задачи. Ако се спрем дори до дизайна на мобилните устройства, които са масово разпространени вече в нашия пазар, дори самия дизайн на устройствата е необходимо да бъде правилно проектиран. За тази цел отново се използват ресурси с голяма изчислителна мощ. Ползват се основно работни станции, които могат да бъдат базирани на сървърните чипсети, които отговарят на днешните последни технологии. Обикновено сървърните системи стоят бекграунд и крайният потребител никога не разбира какво се случва, за да може той съвсем безпроблемно да изпрати своя мейл, видеосъдържание, дори и телефония. Целият ресурс, който стои зад тази услуга, реално са сървърни системи. Процесът започва с компании като нас, които произвеждат, конфигурират, инсталират и интегрират сървърното оборудване. След това идват компании, които пишат самия софтуер, който трябва да обезпечи тази наша комуникация, и най-накрая софтуера, като всъщност услугата, като такава стига до крайния потребител, без той да забелязва, да отчита възможностите на оборудването и на хората, които работят, за да изградят целият процес. Реално зад клауд услугата и възможностите на съвременните смарт устройства, които използваме, стоят такъв тип сървърни системи, които обезпечават цялата структура. Това се явява прехода от един потребител до друг потребител, без той да го разбира. Всичко това се случва в реално време, в глобалната мрежа, а бекграунда е сървърната техника.